Тази сутрин Смолян осъмна с първата си сериозна снежна покривка за годината. Още от сутринта главните улици в града бяха почистени до асфалт. Пътищата са перфектно изчистени. За нашия град говоря. Този път са се справили с изчистването. Абсолютно, града е изчистен добре. Според таксиметровите шофьори обаче непочистени останали крайните улички в града. Малките улици са в ужасно състояние. Не са почистени, хората няма къде да вървят. Значи главната улица и така странични булеварди горе-долу са изчистени. По обяд машини разчистваха и снега от тротуарите покрай главния булевард. За сметка на това, кишата, в която бе потънала главната пешеходна улица на града, предизвика масовото недоволство на смоленчани. Срам и резил. Може ли това да бъде града? Центъра на града. Първи сняг, нищо, нито е чистено, нито е правилно нещо. Не е изчистено и създава проблеми при ходенето, естествено. Особено като са по-възрастни хората, трудно са ходи. Освен проблеми, се оказа, че снега носи и много радост на малки и големи. Разкошно е, толкова дълго време го чаках. Просто красота, погледнете колко е красиво отсреща. Хубаво ли е в снега? Да, забавно е. Може да си играем постоянно. Радвате му се? Да. А, за малко!